Ко става, пичо и пички? Аз съм Крис и вие сте с Assassin's Creed Revelations. Сега би трябвало да намерим петият ключ, мисля, че беше. Ако не се лъжа, разбира се. Да ви кажа честно, ако сте гледали маратона, там продължихме надолу и тотално се объркахме. Ама като минавах няколко пъти, умирах, видях, че от тук би трябвало да стигнем. Ако се засилим, нали, доста яко и използваме шифта, би трябвало да стигнем, никъде да си нямам. Ако не, наистина не знам. Ако не, явно ще по някакви други схеми, които аз не знам. Така че нека пробваме, айде. 3, 2, 1. Yes! Yes! How? Извинете за моя кефане, значи сега тук би трябвало да намерим доста парички. Все пак, това е един от последните ключове и доста трудно стигнахме до тук в маратона, ако се огледали. И видяхме доста зор с... Воу! Доста зор с тези... пъзли. Сега само да видим кой е този ключ, ако не се лъжа, петия. Това ще е уникално дадено сюда. Ако е петият, направо ще си умра от кеф. Четвъртия, за жалост. Окей, това е един вид плюс за вас, защото ще има повече епизоди. Сега би трябвало да ни върни автоматично горе. Да, така ще стане. Значи, сега би трябвало да намерим още един ключ и ще се изправим пред една врата, която ще трябва да използваме всички тези петте ключа. Доста трудно се намира комбинацията за самата врата и за жал ще трябва да използвам за първи път от Plate Road. Никаква идея си нямам как ще го направим това. Сега ще трябва да стигнем до къщата. До къщата. До място, което не искат, да го кажем накратко. Бягай, бягай, бягай. Сега ще тичам с Shift и ще видя как ще им забием по едно рамо. Защото ми писна вече само да ме бутат. Набързо ще стигнем. Бягай, бе. И как ме нервиш. Ей сега, то ще го изкарам. Не на теб, бе! Не на теб! Окей. Айде ще ги убием сега. Вече нямаме работа. Сега ще трябва да се бием и с този, който се оказа доста голям здравеняк, но да ви кажа честно, ще не ми се занимава, така че, айде вземи този нож. Давай да продължаваме, все пак имаме работа за вършене, още към 100 метра става. В принцип би трябваше направо да го кътна и се видим когато стигна, но айде. Една-две минутки, ще изгубим за жалост. Ако не се лъжа... Да. Тук ще трябва да стигнем. Точно до ковачницата, ето тук. Тук е един вид, тук всичките асасини. Сега ще видите, имаме доста пари, ще отим да оправим бронята и най-вероятно да купим, да вземем още, да купим. Спад на фрамовете, за който се извинявам, винаги така тук става, не знам защо. Явно е от релиза или понеже има доста обекти. Еги асасините. Сега, па ще вземем тази машка, на която всеки път... играем като Altair. Ето ви останалите три ключа. Защо си мислих, че сме на петия и аз не знам. Явно доста съм се преразводил от тази игра.
Ето, както виждате, винаги, когато играем с под Altair, ето към минуто, дето се изчаква. Така че, сега ще видим какво ще трябва да направим. 1247 година, играем като Altair. The Mentor's Return, се казва мисията. Ако не се лъжа, това е преди още преди. Така е го ментора. Тук, ако не ме лъжи паметта, щяхме да се катерим по едни кули, точно като някакви нинджи. И наистина доста напечено щеше да стане по едно време, защото щеше да има буря, от която трябваше да избягаме. Вие сами ще видите. Но нямам време за тези късцени, така че скифваме. Играем като ментора. Извинете за грешката, значи сега ще трябва да следваме асасина. Нека само видим дали разполагаме с някакви оръжия. Не. Не, с нищо. Нито меч, нищо. Само с... само с Хукблейд. Ара бе. Искам кросбола. Да. Сега ще видя как ще ги убием. Понеже аз съм ментор, би трябвало да не е проблем за мен. Гледайте сега. Ако не се лъжи, би трябвало да стане без проблем. Е така. Доста добре се получи това. Сега ще трябва да убием и следващата група хора. Лошо. Това общо взето е и капитана. Сега ще видите как ще губим. Не мога да спринтирам, това е лошо. Ранен сме. Ето ги капитана, който трябва да го убием. Опа. Так, какво им бърка в джоба? Бягай. Нали сега още са ни убили, но... какво се прави? Сега ще видите. Kill the traitor, ле. Абе, момче. Не се излага, бе. Ете, сега те барна. Аре. Сега ще убием следващия капитан. Само дете не мога да спринтирам. Това е максималната бързина, която мога да развием. А както виждате, си водим и специална групичка от асасини, които ни помагат. Дартак. Доста добре. Все пак сме доста голяма личност. Тук някакви... яко драгиране сме. Сега ще го бием. Аха, да, те са с мен тогава, значи. Затова всичко тук е против нас. Но... вие са ми видяхте. Кил хим! Е, сега ще видиш какво става просто. Едва ли някой ще иска да ми я убие?
Все пак съм ментор. Така че, както виждате, може да използваме максималното от асасини, максималната помощ. Трябва сега да убием този Абас, аз не си погледнах обаче обжектите. You're home, разбира се, съм вкъщи, бе, бейби. Ей ти ли, бе? Вече разполагаме с кросбоу. По-точно не ни яде, но тези, които са с нас. Ей ти ли, бе? Окей. Сега... Не мога да спринтирам, но виждате, всеки се отдръпва, така че няма да е голям, кой знае какво голям проблем. Ето това предател, сега ще... Тук поне го фанах в двореца на късо. Сега ще видите. Of your own glory. That is true, Abbas. I learned many things from the apple, of life and death, of the past and the future. Let me show you. Така. Сега ще използваме оръжие. И ето, че го бихме. Ехо, вече падна по столбите. Сега ще видите какво ще си кажа, че остана на мира. Така, това беше от мен за този епизод, дами и господа, един от последните. Ще видим в следващите епизоди на тази игра, които ще са един от последните. Ще трябва да вземем петият ключ, да отворим вратата и всичко е окей. Това беше от мен, ще видим следващия епизод. Довиждане! Time for you to get down on your knees. I came to